Уважаеми дами и господа, ще ви кажа какъв майтап си направиха с мен. 2016 година, ма явно и преди това е било майтап. 2012 от 2021 година, днескашна дата. Оптичен кабел с кабел, който е за телефон. Или по-стар кабел, ама отрязан, че ще вземат нещо. То е смешно. Какво вземат? То е смешно това нещо. Най-много да натопиш един човек да умре. Роднина, не е роднина от неграмотност. Не е лесно. За технологията много сме. Той аз ще умра, де факто ще убия много, убих себе си, ще убия и вас. Защото сте нагли. И чужденци, и българи, има съзнание. Живот и здраве, 150-160 години, максимално за столетниците. Аз съм по-100, но съм щастлив въпреки това. Естествено, близо до 90-100 години. Аз гоня граница, къде сте Божи заповеди, не е лесно за здравето, но не е ялчен. Другото нещо, което искам да ви кажа допълнително. Си замълча, аз отивам в един от моловете на А1. Вижте МТЛ да ми оправят настройките. Но знаете едно, хората като пуснат един слух с различни думи, като почнат да приказват и като имат роднини, не роднини деца, и после, що статистиката е била така. Еми аз казах нещо. Мълчанието, възпитанието е така. Но в разговора няма друг човек. Само аз съм в записа. Страничните хора, това са, както казах, аз доста хапчета, доста зеленчуци и плодове съм изял. И доста месеце, и доста се грижа за себе си, доста добре. С минерални, различни типови минерални води и вода. Но дали съм прасе и свиня, това е да не уважиш хората, които са спасили в миналото, обаче да ги смажиш тия, които останаха самичък, но с добро, но съм зло. Ангел, демон, енджел, всичко добро. Но де-факто съм добър човек. Спрете да мислите само за пари, по-съзнателно. Значи, ако шилометъра мине през мозъка ви, минето нещо през моя мозък, аз не искам да мисля за това. Аз мога да мисля, че съм скупил 100 планети и планетата Земя, 100 системи, обаче няма такова нещо. Благодаря за внимание. Това е психология. Знаете едно, при докторите, психиатри, генерали, надолу, МВР болница, ВМА болница, до доктор, специалист, аз съм професор, специалист, доктор, по психология, психотерапия, уважайте ги, предразполагайте общо. Защото и с лекарства и така. Аз също пия хапове и аз се старая да ги убеждавам, че аз нося отговорност за себе си. Всичко добро. Мисля, че се подразбира за новото. За смяната на статуквото и по-малко използване на старото, по-използване за здравето, като печелят докторите всички общо. Уважаеми и старите, и новите не забравяме миналото. Всичко добро.